Здравейте, бе, Сладури! Бързо на лайковете и коментарите, че каналът си умре. Ама направо си умре. Ето днеска колко часа е, 7:05. Вчера един от вас вика, ма то са е 12. Ма батко, аз докато го обработим, докато го качим, докато го... Бате, от работата, като тръгнем да ти го качвам, го чакам 5 часа да се качи, там е бат, интернет имаме. Не мога да стане по-бързо. Иначе сега е 7 часа, да, наистина е 7 часа. Но аз съм професионалист и трябва да се докажа, защото вече паднаха гледанията, падна всичко, но аз съм тука. А ако коментирате, ако дадете по един лайк, ако ударите по една камбанка и нещата ще се получат, приятели, ще се върне канала там, къде си е бил. Защото сме правили по 5000 гледания на тази кариера, сега правя по 500, но ако помогнете, ще стане. Бреша и Ювентус, да. Не е най-големото дерби, но ни остават 4 мача до шампионската титла, така че за нас си е дерби всеки мач. На нас ни трябва 2 победи и да станем шампиони, правим един трансфер, да възродиме нещата, ако не па ново ще почнем, само го гледайте и пишете в коментари какво да правим, че аз не знам. Виждам, някакви хора го гледат, не са малко пак, 6, 700, 1000, колко и да са, пак са нещо, преди сме го гледали много повече. Обаче, пишете какво да правим. Вие ако направите 500 коментара какво да правим, дали да трансферираме, къде да ходим, ама не можем да отидем в Испания, защото се е бъгнал сейф. Само в Англия, защото последните в Испания ги пише под някакви странни имена. Абе, не си промених прическата. Нищо, другия път ще я променя, че ще вземе тази прическа на Маручаса, да не мога да станем шампиони. Твърдо влизане срещу Фанатика. 5-та минута. Има отбори, които имат много по-тежка програма. Айде, бате, ще я залепи. Ето го този удар. Миналия матч така им го боднах. Леко ми се дигна. И от волето. Обаче сега не се получи. Добър вечер и от мен, приятели. Не мога коментирам като Петър Василев. Искам, ама са ставам, бате. Гласа ми е Чоров. Айде, момчета, отзад трябва да се връщам аз да ви правим атаките. Пак ти ма умниците. Глей къв пас дал. Още по-малумен. Айде, Роналдо, завличам ти ги натам. Направи я. Е, бате, по-силно са, защо с пета трябва да играем, като не можем с нормално да играем, с пети ще играем. Та, ако си я бех наприл като хората, само я спираш и я вкарваш, бате. Миналият епизод беше много добър. Между другото, ако не сте го гледали, идете го гледате, че тука не дава известия, вече нема известия, нема нищо, бате, канала си умре от всекъде. Обаче, тук като не пускаш, тъпо е да ти умре канал. В принцип, YouTube е скапан. Ама, бате, това е положението. Кот такова. Ако матч е скучен, трябва да направим и втори. Миналия беше много хубав, затова направихме един в епизода. А за сега нещата тук не върват добре, но аз съм сигурен, че ще вкарам. Сигурен съм, че ще им вкарам гола. Ако Роналдо ми я даде. Фал! Искам да го бия. Дай да го бия. Той не ми даде. Само той да ги бие. Маше му е. Искам да ми я даде. Те се стресираха, бреш. Бой! Бой от тука! Та си беше близко. Страхотен удар на Фанатика. Ето, вижте как... Топката профуча покрай страничната града, тази прическа много ме дразни, много ме дразни. Идва ми да, е така да планем и да му скубем косата. Бате, ще тя резна, казвам ти. Много сте се сдухали, Бреша, много сте се сдухали, ама не мога ви вкараме. Първото по време, драги зрители, завършва при резултат 0-0, няколко възможности пред Ювентус, цели 5 и нит.
само една всъщност за Бреш. Начало на второто полувреме. Отборът на Ювентус търси задължителната си победа днес, която да го успокои на върха в класирането. Днеска не мога да коментирам така като вчера, защото нещо не знам къде се намирам все още. Отбора на Бреша почна да ни застрашава. Ето го този удар, който изчезне и сби. И можеше да стане, да се случи най-лошото. Но не се случи. Айде, Роналдо, дай да направим една контра. Давай напред. Страхотен извеждаш пас. Трябва да подавам. Айде! На времето колко пасове давах, ама почнах да игра за себе си и нещата се промениха. Атака! Хайде! Дибала! Центрирай, Дибала! Центрирай, центрирай! Майко, майко, майко! И не може да засече. След малко сигурно ще ме сменят. Те винаги ме сменят, като не мога вкараме. Аз да не съм тук някакъв робот, всеки път да им вкарам по 3 гола, да ме остават до края, ще вкарам. Айде и картон да изкарам. Еми така е. Случва се от време на време. Ей го, смениха ме. Много мразим да ме смеят, ама трябва да търпим. Си ходим. Си одим от това, бори това е. И няма да дойдем повече. 7:16. Аз съм от 8. Тоя път съм се обул. Не одим без гаща. Ювентус е все по-близо до титулата. Няма значение, че аз не съм, че съм резерва. След като Роналдо отбелязва гол. Ювентус е на крачка от титулата. След този гол на Роналдо дошъл в 81-та минута. Много тежко извоювана титула. Не знам дали помните как започна сезона. С много загуби. Много трудно беше. Страхотен гол на Роналдо. И това беше моята идея в началото с трансфера. Да направим една така сериозна, силна година с Роналдо. И ето, че сме на крачка от титулата. Една победа ни дели до титулата. Остават 3 мача. И мисля, че няма как да бъде изтървана. Ювентус играе задоволително добре. Да, не мачкаме с 5, с 6, с 7. Обаче вкарваме по 1-2 гола и си биеме. То така се става шампион. 2-0. Игуаин, който влезна на мое място. И аз имах шанс да вкарам до края, ако бяха ме оставили, но не ме оставиха. И за малко да ни върнат един. 2-0. Ювентус. Ювентус може би вече е шампион. Дали Милан е сгрешил? Радостта на нашите е голяма, предвкусвайки титулата. И... А защо не се радвам, бе? Аре, зарадвай се малко, е. Пляскам там като някакъв аутист. Охо! Ние взимаме титлата, бе, момчета. Ние взимаме титлата най-накрая. Тежко извоювана, тежка година. Е, защо с тази прическа са грозна, ще трябва да дигам тази титла? Той Роналдо е с грозна прическа. Шампионе, шампионе, шампионе. Браво на нашите. Нека видим награждаването до края. Искам да пипна тази титла, бе. Той Роналдо не я пуска, ще спи с нея сигурно, аз съм сигурен. Не я даде. Не я даде, обаче Ювентус вече е шампион.
Ювентус вече е шампион. Първата шампионска титула на Фанатика. Милан се издъни, направи равен. И за това с 81 точки и 3 оставащи мача, Ювентус е шампион със страхотна защита. 39 мача за мене, 29 гола за Ювентус, 13 асистенции. Може би от 175 мача 58 гола не са чак толкова много, като погледнеш някои други нападатели. Но все пак те ми водят статистиката още от самото начало, когато беше трудно в интерес на истината. А това е за купата на Италия финал. Тука не може да не го играеме, батко. Живи и умрели го играеме. Колко е часа обаче? 7:23. Не мога. Тръгвам. Ще го изиграеме в най-скоро време. Вие само дайте, приятели, лайк, коментар и цъкайте камбанката, за да продължаваме напред. Важен е този матч, тъй като си е финала за купата на Италия. А след това, където Сабия покаже, може да погледнем като цяло как върват останалите отбори в останалите лиги. Визирам най-големите, за да помислиме малко дали няма да е лошо да си смениме клубната принадлежност. Аз си го мисля отдавна. Ето, виждате в Англия. Нещо пак не съм и в ред. Имената са в ред. Обаче не са в ред. Емблемите не са в ред, ама все та. Ливърпул е първи. Къде да играеме? В Челси, знаете ли колко пъти съм искал да отида, никой не ме взима. Манчестър Юнайтед пак не е на това ниво, което искаме. Четвърти са, четвърти бяха и ние като бяхме. Манчестър Сити не искам да отида. Искам в Ливърпул или в някой друг по-слаб отбор в Англия. Не знам какво ще се случи. Тук сигурно е ясно какво е положението. ПСЖ отново е първи. ПСЖ в края на кариерата. А нека видим в Испания какво точно пише. FBET Лига. Е, това ме дразни. FBET Лига. Затова не отивам в Испания. Гледайте са, Лудогорец, Разград на долните места. Това сигурно е друг отбор. Със сигурност е друг отбор, но с имената на българските. Е, така е. И затова не ми се играе в Испания. Трябва да оправим някои работи по пача. Ще ги оправим. Еми това е, приятели. Шампиони сме. Ще играме за купата и после не знам какво ще правим. Ще го мислиме. Айде, вие давайте лайкове, абонирайте се. Аз отивам на работа, защото нема време. Аре, чао!